Здравейте хора, аз съм Юлиан и това е първият ми клип в YouTube. Аз ми на Let's Play и днес ще снимаме. Така искам да ви кажа малко информация за мен. Честита нова година, сега сме 8 януари и тъй като това е първият клип, трябва си пак да ви поздравя с нова година, защото не сме февруари, не сме едва 8 дена от новата година. И реших малко така да направя един клип. Искам да ви кажа, че ще снимам редовно. Ще опитвам. Предимно на Pro Evolution Soccer. Ще правя наистина, ако мога да кача неделя клип. И да. Но ако не се получи, то към понеделник, вторник, зависи колко време имам, защото сега нямам много време. Значи или утре, така искам да ви покажа едно нещо. Искам да ви кажа, че имах един контролер. Ще покажа какъв съм в момента. Ето това, така. Ето това е сегашния ми контролер. Но го имам червен по една причина. Защото един контролер ми се развали. Не знам защо. Аз ще покажа какъв е бил. Това е бил стария ми. Ето така изглежда. И много повече ме кефеше, но свикнах с това и със сигурно съм доволен. Това е Havit марката. Havit. Обаче нека отидем въпроса към моят канал. Значи аз София. И играя игри, обичам. Най-вече ако са спортни. И също ще правя туториали на моите истински верни фенове. Ако някой с туториал ме намери, ще го помоля да ми види канал. Дани, не знам как ти името точно, защото аз те наричам Дани. Благодаря ти за корицата, той сигурно знае за кой говоря. Малко че беше малкия, разширих и тя не се получи много. Аз разбира. Не правя интрота, но ще помоля някой да ми даде някой интро. Ако не, аз ще намеря начин да си направя. С какво снимам в момента? Снимам с Bandicam регистрирана версия, Биригасмен. Зависи дали мога, дали ми се играе и дали с теб изобщо бих играл. Ако те знам какъв човек си. С какво обработвам към тази, но тя не работи. Не знам какво става. Скайпа. Сега ще ви покажа какво е скайпа. Ето това е скайпа за хората, които не знаят. Юлиана 68. И ако имам въпроси, питайте. Това е. Нямам клипове. Благодаря, че обърнахте внимание на този клип. Благодаря. Съжалявам, наистина, че не съм снимала. Канал ми от 1 декември, горе-долу месец го имам канал, но не съм качвала. Благодаря за вниманието и чао!